16-та транспортна група е наследник на 14-ти преносен авиационен полк, създаден през 1948 година. Днес тя изпълнява задачи по транспортирането на войски и бойна техника, десантиране, въздушно фотографиране, полетна инспекция на радиотехнически навигационни средства, полети за търсене и спасяване, авиомедицинска евакуация. В мирно време поддържа готовност за участие в ликвидирането на последствията от природни бедствия и крупни промишлени аварии. По случай празника заместник-командирът на военно-въздушните сили, бригаден генерал Анатолий Кръстев, награди отличили се военнослужащи. С изпълнението на тези задачи, успешното, отличното изпълнение, вие най-искрено заслужавате думата благодаря. За да не съм многословен, транспортната авиация, по оценка на командването и моя лична оценка, винаги е стояла в основата на изпълнението на всички задачи, които изпълняват военно-въздушните сили на Република България. Честването на 68-та годишнина на военно-транспортната ни авиация завърши с тържествен водосвет.